Тази година имахме възможност да посетим основните изложения в ЮАР. Също така направихме пътуване до наши партньори в Япония, в Китай. И трябва да ви кажа, че за мен беше изненада. Всички знаем, че населението на Япония е застаряващо. Видяхме вчера, че и на Китай по същия начин. Аз обаче не знаех, че средната възраст на земеделците в Япония е, познайте колко? Над 70 години. В резултат на което, при срещите ни с централата на Байер, Япония, те бяха много притеснени, че изостават в стратегията на държавата да имплементира роботи в земеделието. Казаха, ние изоставаме с дроновете. Казаха, само 700 автономни трактора има в момента в нашите стопанства. При което ние двамата с Калян, вчера беше на сцената, очите ни станаха такива. След това пътуваме в Китай. Китай казват, ние имаме голям проблем. Какъв е проблема? Няма хора. И ни пак, ма как така няма хора в Китай? Еми така казват, 10 милиона всяка година излизат от сектор земеделие и влизат в индустрията. Отиват в големия град и започват да работят в завода. И видяхте вчера, че са най-големия производител на пшеница. На тях хора им трябват земеделието. Държавна политика за автоматизация и роботизиране. И в един момент се връщаме и си казваме, ние в Европа си мислим, че сме голямата работа и че водим прогреса на полето, пък те тук в Азия ни нашокаха канчетата. И в тая връзка всъщност агритехника беше някакъв лъч светлина, защото видяхме, че все пак Европа се осъзнава, все пак земеделците в нашия съюз съответно мислят за автоматизация. И го приехме като мисия да ускорим имплементацията на решения за автономно земеделие, за автономно пръскане, за автономни обработки. И това е нещо много важно и трябва да бъде заложено в стратегията на всички нас, не само ние като компания, но вярвам, че на вас като земеделски производители, особено в години като тази. И всъщност изкуственият интелект на полето е нещо, което е много важно и нещо, което помага да сме по-успешни. В тази връзка искам със следващото видео да ви покажа една компания, с която наскоро стартирахме партньорство. Една компания, чието представители са тук на събитието и пред входа може да видите техния робот. Без да навлизам в много технически детайли, знам, че много от вас се интересуват как работи машината, как се задвижва. Сигурен съм, че колегите ще бъдат така добри да видят малко повече информация. С две думи, дизел двигател, който захранва генератор, който съответно захранва на 700 волта електрически двигатели с водно охлаждане. Като машината тепърва предстои да обикаля България и Румъния, държавите, за които сме официален представител.
И всъщност акциите е компания, която ние наблюдаваме в нашия радар повече от 3, да не кажа 4 години. И момента, в който решихме да стартираме с тях, е момента, в който видяхме, че вече са в зряла възраст и вече имат бройки на пазара в Германия, в Франция, в Италия, в UK. И те не са прототип. Те са зрял продукт, който е готов за пазара. Ние с Калян много често се шегуваме, че на седмична база получаваме провокации от наши клиенти, кога най-после Ник ще започне да продава трактори. Ами истината е, че Ник е компания, която е фокусирана върху роботиката и върху дигиталните технологии и ние не смятаме, че ще има кой знае каква добавена стойност, ако станем поредната тракторна компания. Ние вярваме, че роботите променят всичко. И тук апела ми към вас е да не гледате на тези решения като просто поредния трактор, ама без кабина. Не. Той променя начина, по който се организира работата в стопанството. Предполагам, обърнахте внимание на видеото, че има много повече планиране, много повече софтуер, много по-лесно се работи и много по-малко рискове има за хората, които използват робота. Но няма да влизам в повече детайли. Това, което бих искал да кажа е просто да апелирам към провокация от ваша страна, да апелирам към да предизвикате нашия екип да свърши нещо, което ви е проблем, нещо, което трябва да бъде решено по един автономен начин.